Повече от 70% от подадените заявления са от община Русе, отчитат от дирекция социално подпомагане. Следват Бяла, Две могили и Ветово. Данните, които мога да ви предоставя към днешна дата, са приети 4788 заявления. Като от тях 553 са за дирекция социално подпомагане Бяла, 318 в дирекцията в Ветово, 415 в дирекцията в Две могили и в дирекция Русе са 3502. За сравнение към предходната година сме осигурили общо 6535 безплатни стикера в областта и 4995 са били само за община Русе. Продължава изплащането на новия вид месечни помощи за деца без право на наследствена пенсия от починал родител. На този етап са отпуснати 13 помощи. На 12 родители е отпусната помощ за 17 деца и на един настойник за едно дете. В процес на обработка има още 6 заявления. По Националната програма за асистенти за хора с увреждания, до този момент в Русе са назначени 9 лица, от които двама помощник-възпитатели.